Мера бандич. Искам, когато дойда при тебе, да има храна. Разбира се, че ще има супа. Благодаря. Какво намерих? Какво си намерил? Познай да. Бандачка? Не. Тръжачка? Не. Не. Какво е предавам? Как му беше името? Бизон. Бизон? Едно гигантско нещо, но какво беше, забравих. Какво да го намери? Бандажка за пича, който е тук. Ревайвни го бързо, ревайвни го. И елата бързо, защото те тук няма начин. Не можем, кемпини. Това. Само да ви кажа, че когато дойдете, ще трябва да направите едни колтещи. Какво умря? И пак ли да умря? Двамата умряхме. Защото ние седим в къщата и нашия бата си седи АФК и ична му пука. Искам като стане ден да дойдеш да ни помогнеш, но внимавай, че има два диви вълка и трябва да потърсиш. В картата трябва да отвориш картичката. Искам да намериш нещо готино. Хора. С чая на мен. Ден 92. Аз умрях. Аз се надявам, то не е лично. Те още дойдеш да ни спасиш. Моля те. Приятел. Моля те. А сега, без да губим повече време, нека видеото да започне. Добре хора, както вече мога видите, се намираме в играта и както мога видите, всичко е съвсем различно. Вижте долу какво пише. 125 мода. Буквално че компютъра ми ще се изпържи, че мога да го сготвя. После трябва да си купувам нов компютър сигурно. Но, нека да си направим нов свят сега. Не исках да започвам още в света, защото просто искам да видите през какво ще преминем. Нека да креатнем нов world на survival и ще го кръстиме страдание. Защото това ще бъде чисто страдание. Идваш ли? Да. В къщичката сме. Давай, взимай ни. Моля те, кажи ми, че ти имаш бандаж. Вземи тия работи тук, където са. Знаеш колко са полезни. Полезни! Доста полезно. Тръгваш ли? Я погледни в този шкаф, може да има нещо. Добре, я изследвай снежния байо. What? Тео има само направо някаква къща. Тео имаше къща и имаше един огромен чест. Чест. Какво цепиш?
Бягай към лагера. Изобщо не разбирам. Чакай. Какво има в честа? Погледнете, това е нормално. Възможностите на този Бягай към лагера. решени и има много за това. Ако има нещо тук. Това е лен ли е? Тел. Моля ви, оцелейте. Трябва да знаете, че по-скоро за тези модове, 125 мода, Свети се с флашлайт, ако имаш. сега ще ви покажа. Искам да щупа това дърво, Искам да ти кажа, че май ходиш в посоката, дето е детето. взема дърво, трябва да Отвори честа. тези камъни трябва да ги събираме така. Ето така трябва да събираме това. Бягай! След това ще го От какво умря? Отвън? Маля, Тео. Ще ми кажа, това е ужасно. Ще ми кажа, това е ужасно. Не. Може просто да се вземеш. Какво? Какво ми каза? Може просто да го вземеш, да отидеш тук да го оставиш тук при нас, когато намериш дембелите, ще да дойдеш при нас. Добре, Тео. Като беше по средата на нощта, как да излезна? Вълка да ме нападне, лисици да ме нападнат, полярна мечка да дойде, Елена да дойде, Бухала да дойде. Как мислиш, че щях да дойда? Много обичам модове, но съм много слаб. Трябва да побързаме. Добре, нека пустите това да събреме. Нека жената да види. Окей, в момента умирам. Жената сигурно няма да си направи труда да дойде. Защото това е единствения мод, който мога да взема с грамала. За всичко друго ми трябват инструменти. Между другото, преди да мога да Сърчет се разкръщя. всичките модове, има Какво че... гайд, има опътване за мода, който трябва да прочетете, иначе нищо няма да разберете. Хора, минахме играта. Четох, Отново. буквално пишеше, ще умирам много. Не ме да играем отново, не ме да играем отново. Не ливкай. Моля те, не ливкай. Това е дърджен, който смятам да лутна. Добре, тук има стринг, някакви работи, добре. Лефна ли? Супер, Не. така, в момента си риско. О, не. Хора, значи, другото нещо, което забравих да ви кажа. Този мод е супер реалистичен. Ако ме ударя до близко разстояние в главата, умирам директно. Инстаграм. Имаме стринг. Yes, имаме лук. Единия май е лефно. Значи, хора, Не. спестява Бата жената ще дойде ли да ни хелпне или не? То май се ревайвна по някакъв начин. пръчките се взимат, като чупиме, какво е с плюс? Да, не знам. Трябва да съберем пръчките. Трябва да вземем, чупиме лоните на дървето. Само мога да се вземат пръчки в началото на играта. Това е супер реализъм. И другото, което трябва да спомена, имам, виждате ли долу вдясно над хълдера, имам вода. Трябва да пия вода, за да оцелея. Отиваме тук, right click и ето пия вода. Това ще бъде много трудно. За това видео целта ми е да не умра много пъти. Този мод пак е характерен с... Идва ли? през нощта. Мале, те и двамата са ревайвнати. Какво? Майнкрафт нормалната... Тя ще умре. Не умира. Не умира, няма да умре. Няма да умре. Вярвам в нея. Сега, Виро. Моля те, жени. Стискай палци. Давай, женичка. нощ, ето той си казва, пръчка, Умря ли? добре, правим така. Матринек ще да ни Ревайв. Не, Бате, трябват ми роубъкси. Тео, имаш ли пари в телефона? Не. Еми хора, това беше днешното видео. Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесвало. Лайк, subscribe, обичаме ви и чао! Кажи чао, ба! Чао, ба.